Господин Петров, победа над Раковски. Доволен ли сте от представяне на младите състезателки и в двата отбора, тъй като Раковски си играят много състезателки на мъжете? Еми, харесва истината. Бяха притеснени като че ли момичета на Раковски, срещу наши отбори. И така не показаха истинския потенциал, който имат, но така загадваха на момента, че наистина има момичета, които имат потенциал и качество и просто трябва време. А и към много крехка възраст, която стои позволява да види такива мачове срещу отбор като нашия, наистина да бъдат да добър противник. Представи двубой с Шверинер, първи от мина финалите за купата на СЕМ в сряда. Подготвили ли сте за него? Готови ли сте за това предизвикателство? Интересно истинато, ние продължаваме вече почти повече от 10 дни да се подготвим за този матч. Имаме информация, знаем силните страни и слабите на отбора на Шверин. Въпросът е дали ще можем и трябва да направим всичко, възможно да ги използваме. Без колебания срещу нас ще има един много сериозен отбор. Наистина сериозен отбор и как ще се, дай Боже да се получи да се получат сериозен матч, от който ние да бъдем, да бъдем крайния победител. За матча в сряда да имаме добър резултат, който да ни даде надеждата в реванша. Че ще имаме и да, че ще можем да отстрем отбора на Шверин и да продължим по следващата фаза на турнира. Благодаря.